Защо връщаш? Що върна гъста? Имате ли за помпара нещо? Давай! Давай! Ваня, чака го да мине. Да му затвориш пътя. Тук съборът още. Славчо, я се усмихни, бе. Ще така качвам във Фейсбука. Ай, Бойко много лаво подходи. Ми нема, бата, ти те страх да го натиснеш този палец. Натискаш, бата, заваряваш и просто с една свинска опашка го вържи, ако трябва. Да не го връщаш. Не, долу малко във фронта ми напред, ми трябва да прави с това знак. Я, леко моториш. Опа! Ей, бата, 2 лева, 2 лева, вземи ги! Вземи ги, като ми се избегали! Опа, той не ма стигна до никъде! Опа, стой, не мърдай! Е, тук големо внимание да е заровил. Сигурно вълчан войвода, вата, некоя е минавал тук. Много жълтици, много нещо. Опа! Още едно моторче доле. Трафик, баце, трафик! Накацали се от всекъде, баце. Какво? Не пазите да имаш прей. Той го дал на това. Целия да се